Пореден дърз за кобир. Петима са нападнали охранители в склад в Софийското село Негован. Късно с нощи минути преди полунощ, петимата мъже, маскирани и въоръжени с нож, нахули при двамата охранители на складовата база, повалили ги на земята и задигнали каса с пари. След което за бягството си откраднали и служебен автомобил. Кои са мъжете, как са влезли, колко пари са откраднали, все още не е ясно. Екип на Нова опита да се свърже с фирмата собственик, оттам обаче коментар за нападението беше отказан, както и от работниците на място. От полицията уточниха, че и двамата нападатели, нападнали охранителите, не са пострадали, а случая се разследва от органите на реда.